Сега по въпроса. Това, което се случи преди 25 години, първо трябва да бъде ясно какво се случи. Това, което се случи, аз го наричам в една от моите интервюта, висшата българска номенклатура открадна държавата с цената на сриването на България в втория, в третия свят. Просто и ясно. Вижте, някъде към края на 70-те години, при всичките му кусури, българския социализъм по съветски образец достигна до своите лимити на възможно нарастване, количествено основно. Оттам нататък вече беше изградена някаква икономическа, индустриална, цивилизационна база на едно модерно общество и оттам вече се оказа, че този строй започва да тъпче на място, така да се каже. С все понижаващи се темпове на икономически растеж, социален растеж и така нататък. Оттам бяха възможни 4 варианта, теоретично казано. Едното да продължи гниенето. Втория вариант е да се затегнат гайките обратно, да се замрази системата, нещо, което се опита да направи Андропов някъде в началото на 80-те години, но нямаше време и пък и беше безперспективно. Той почина, както знаете, скоро след това. Третия вариант, който всъщност не се случи, е управляващата клика да прояви особена социална чувствителност и бих казал огромна интелигентност държавническа. А именно да осъзнае, че са изчерпани лимитите на този тип обществена конструкция и да започне бавно, постепенно отлепене, така да се каже, с постепенно либерализиране на отделни икономически сектори, създаване на възможности за икономическа инициатива и оттам възможности за динамизиране на това общество. Нещо, което пред цялото условно прави Китай, но веднага бързам да кажа, че китайският опит е абсолютно неприложим за европейските условия. Много хора така се възхищават от Китай, но те не знаят въобще, че става въпрос не за друга цивилизация, а за друго човечество. Тези аналогии са абсолютно недопустими. Така, но това не беше възможно по една много проста причина. Какво означава да направите икономическа либерализация на едно социалистическо-комунистическо общество? Да дадете възможност на хора среди извън богоизбрания връх да печелят, да създават ресурс, да имат свои собствени икономически и оттам социални възможности. Това противоречи на самата формула на социализма като такъв, който означава монопол върху държавната власт. Когато вие да създадете възможности за икономически просперитет, различен от контролирания държавен връх, вие с време създавате своя опозиция. Рано или късно. От тук, разбира се, мъдрият държавник има 3 варианта. Първият е тази опозиция да бъде унищожавана. Втория, тя да бъде оставена на някакво ниво и след това да бъде, така да се каже, ликвидирана. А третия вариант е, така да се каже, новосъздаващи се икономически елити да бъдат инкорпорирани в държавната власт. Затова се иска пък особена гениалност. Това означава да накарате, образно казано, съществуващите управленски елити да се посместят и да дадат, така да се каже, възможности на идващите отдолу. Нали се сещате, че нашата геронтокрация, това нямаше да го допусне никога, особено в нейната милиционерски вариант, какъвто беше в 80-те години вече. Следователно, оттам се извърши 4-тия вариант, който беше прост и брутален. Той се изразяваше в следното. Да бъдат буквално откраднати активите на държавата, натрупани с огромни жертви от народа за тия 40-45 години, като се оставя простолюдието в буквалния смисъл на думата на произвола на съдбата. Това се нарече смяна на системата, държавата лош стопанин. И забележете една особена перверзия. В 90-те години началото се извърши особен синтез. Ограбването на страната, ограбването на държавата от тези, които имаха възможност за това, именно комунистическата номенклатура, беше опаковано в приказки за либерални пазарни реформи. Значи това беше особена перверзия, бих казал, че видите ли, в момента се либерализираме. Едни либерални тинк-танкове дойдоха тук и техните протежета в България не случайно се оглавяват от второ-трето поколение деца на номенклатурата. Мога да ви посоча имена, ако искате. И тези хора осигуриха идеологическия, ако щете, информационния мейнстрим за опоскването на обществото. Населението беше приспано с приказки, че видите, те сега в момента стават субекти на историята. Беше изпуснато напрежението с механизмите за социално инженерство под формата на митинги. Аз съм бил 89-та година, аз бях 4-ти курс студент. Тоест, това, което в момента наблюдаваме, аз вече съм го бил, знам за какво става дума. И някак си, както каза един много известен чешки социолог, твърде лесно станаха нещата. Всъщност, това, което е ставало, е, че едни хора са правили съответните промени, предварително знаейки за какво става дума, а всички ние сме били само една масовка да уплътняваме територията. Някъде в края на 90-те години
Всъщност задачата вече беше изпълнена. Активите бяха раздадени, като за целта беше използван правителството на така нареченото СДС, т.е. Българската комунистическа номенклатура използваше друг етикет под формата на уж друго антикомунистическо правителство, което трябваше да свърши мръсната работа, също комисионна. Той беше повече от ясно. Системата се стабилизира в началото на 2000-та година с идването на царя и оттам нататък влязохме в ерата на това, което се нарича, един друг български политолог, Валентин Вацев, нарича ерата на партиите мероприятия. Изразяват се в следното. Жертвите на прехода, вече все по-пауперизирани, все по-обедняващи, все по-скотяващи в буквалния смисъл на тая дума, да бъдат използвани в буквалния смисъл от тези, които са ги докарали в това положение, за да възпроизвеждат статуквото. Това се случва и с партията цар, с партията генерал, а сега като гледам с комбинация от партии за следващите избори. Господин Христов, вие казахте, че 90-та година от 4-те варианта нашите управници тогава са изтеглили късата клечка. Тоест варианта, който е бил най-лош за българския народ. Искам около това нещо да поговорим, тъй като то пряко касае темата каква мислихме, каква стана тя. Или да я дешифрирам, да, ние мислихме, че влизаме в един по-свободен свят, един свят на благоденствие, а виждате 25 години след това къде се намираме. Аз не искам да дам квалификации. Защо според вас изтеглихме тази къса клечка от 4-те варианта? Първо искам да направя едно уточнение, че късата клечка е за нас, за болшинството. За народа, да. Аз разсъждавам от наша гледна точка. Тези, които предлагаха теглянето на клечките, те изтеглиха всъщност най-големия късмет. Тези 200-300 човека, те са ясни. И защо мотива на престъплението е ясен, нали? За богатство. Вижте, тук се намесиха, ще ви го кажа директно, два мощни фактора. И те съвпаднаха по време и по място. Ние голяма част от нашите вътрешни проблеми се опитваме да ги обясняваме с вътрешни фактори, което е част от провинциалното ни мислене. Трябва да, така се каже, да дигнем погледа по-нависоко, да се издигнем на, така се каже, на геополитическа висота и тогава много неща, които не са ни ясни тук на терена, ще не станат ясно от височината на погледа. Две неща. Първо, не дайте забравя, че България до 89-90 година беше част от един от двата основни геополитически и военни блока в света. Така че голяма част от това, което се случи в България, е функция от това, което се случи в Москва. Нищо от това, което се случи в София, нямаше да се случи, ако нямаше съответната организация и воля това да се случи. Говоря за смената на режима на Живков по нареждане на Горбачов. Това, разбира се извърши в добър синхрон с западните специални служби, които пък имаха собствения си интерес по тая линия. Второ, някъде от... Ние завършихме нашия разговор преди малко до там, че края на 70-те години социализма в съветския вариант на българска почва долу-горе опрява своите възможни лимити. Истината е, че тогава вече окончателно се оформи и една хищна социална група, така наречената номенклатура, наказано най-общо, висшата и до някъде и средната, която започна да гледа на създадените активи в България, апропо така беше и в Съветския съюз бившия, като на нещо, което и се дължи. Само че идеологическата, политическата матрица на системата не позволяваше това да се случи. Следователно, тези, които имаха интерес от промяната, образно казано 89-та година, колкото да е странно, най-голям интерес от промяната имаше точно управляващата комунистическа върхушка. Поради простата причина, че прокрустовото ложе на идеологическите ограничения на социализма и пречеше вече на нея, дори проформа. Колкото да е странна, голяма част от българското население, което се възмущаваше от предишния строй, не искаше смяна на строя. То искаше да спрят извращенията на строя в кавички, каквото и да означава това. Следователно, хората 89-та година им беше поднесена следната сладка приказка, т.е. измама, че всъщност ще участват в поредния преход, който им обещава нов обществен строй, в кавички, който представлява нещо средно между някакъв микс между социалните постижения на социализма
съчетан без самия социализъм, съчетан с пълните магазини на Запада и почивки на Лазурния бряг. И естествено, хората се юрнаха да участват в това упражнение, без да им е ясно, че това беше, образно казано, демо-версията, а отдолу стоеше истинската програма. Истинската програма беше, че богоизбрания кръг трябваше да вземе част от, или по-голяма част от активите. Знаете ли, дори да ги бяха взели, ако те ги бяха развили по някакъв начин, ако те все пак бяха развили някаква икономика, някаква индустрия, бяха инвестирали в това, те ще да бъдат вечни до сега. Това, което пачето да направиха, че те бяха некадърни както като управленци преди 89-та година, така и некадърни като управленци след 89-та година. Те осъществиха общо взето реализация на българска почва на филма на Уди Алън "Вземи парите и бягай". Огромна част от индустриалните, икономическите и финансовите активи просто бяха разпилени в буквалния смисъл на тая дума, револоризирани, вкарани под формата на пари в офшорни сметки и до там. Нищо повече. Кражба без въображение, в буквалния смисъл на тая дума. Това, което се оформи като икономическа и социална матрица в България в края на 90-те години е всъщност следното. Едно пирамидоподобно образование социално, на върха на което стои избран кръг от семейства, някъде според различни изследователи между 5 до 10 хиляди човека максимум, заедно с техните слуги, което общо взето паразитира в буквалния смисъл на думата върху една пирамида, чието среден слой, така бленуваната средна класа, което всъщност е едно, ще прощавате, тъповато идеологическо клише, всъщност все повече се свива, а вече тя се е свила почти изчезнала. И едно все по-пауперизираща се основа, т.е. мизерно население, което едва свързва до края, една огромна част от него търси препитание, като изчезва в страната, т.е. в западна посока. Тази пирамидална структура на българското общество по латиноамерикански образец всъщност може да съществува, тъй като върха и това, което ние сега, кой знае защо, и ние борци с олигархията, чак се откриха, че в България има олигархия, без да им е ясно, че това е закономерен резултат на тия 25 години, че и малко повече. Всъщност отгоре стоят няколко олигархични клана, които са, така да се каже, монополизирали основни, не особено сложни икономически структури. Става въпрос за тези, без които не може да се живее: хранително-вкусова промишленост, енергетика, алкохол, телекомуникации, неща, които трябва да осигурят някакъв екзистенц минимум на цивилизовано съществуване на територията, но нищо повече. Това първо не е капитализъм, второ не е пазарна икономика, трето не е икономика. В никакъв смисъл на тая дума. Това е типично олигополие, която не може да съществува, освен закачена за държавните преразпределителни механизми. И следователно, оттам абсолютно закономерната симбиоза между тези олигархични семейства и фамилии от една страна и държавните механизми, чрез които се осъществява претакането на ресурс и се осъществява силов ресурс за борба с противник. Оттам всичките онези сценки, които се наблюдават от 2000-та година насам, не са нищо друго, освен вътрешно-видова кланова борба в този вид социална фауна, горе по върховете. Огромна част от пауперизираното и лишено от всеки шансови икономически население всъщност участва само като масовка в, така да се каже, нощта на дългите ножове на българската номенклатура и техните наследници. Включително и до този момент. На тази цел, между другото, допълнително се усилва и индуцира този процес с никаквата система на образование, което произвежда, ще използвам директно неакадемичен израз, тапанари трета генерация вече, т.е. това са лесно манипулируеми хора, съчетано с монопол върху основните мас-медийни канали, чрез които пък се възпроизвеждат клишета и се обработва общественото мнение. От време на време се извършва операция по изпускане на парата на напрежението. Така беше 96-7, така беше по времето на идването на партията ЦАР, така беше с активното мероприятие, наречено ГЕРБ, и идването му на власт, така беше, за съжаление, и с събитието от преди една година. Разбира се, поводи за това дал Господ. Безобразите в нашия живот са толкова много, че манипулаторите на прехода могат да се изберат какъвто и да е било аспект от нашия живот, за да осъществят поредната превъртане. Това, повтарям, не води до качествена промяна на ситуацията. Следователно, от тук са възможни три опции за бъдещето. Първата.
Ако вече описахме апокалиптичната картина, какво ще се случи с България и с българите в следващите, да речем, 20-25 години, това означава, че тази хищна флора политическа, която се е вплела горе в ресурсите на обществото и го изсмуква в буквален смисъл на думата, те си мислят, че когато дойде този момент или той наближи, те съвсем спокойно ще се принесат по своите пари, т.е. извън територията. Това няма да се случи по една много проста причина. Вижте, тези хора, освен всичко останало, са много прости. В буквален смисъл на тая дума. Те не са наясно с това, какво се случва в света, какви са социалните и политическите процеси в геополитически мащаб. Върви от няколко години операция, наречена деофшоризация, т.е. отнемане на лесните пари от 90-те години на източноевропейските бившите съветски номенклатурни лидери и елити. Случая с Березовски, случая в Кипър миналата година и така нататък. Тоест, те ще бъдат първи жертви. И са първи жертви вече. Следователно, от тук, ако те си мислят, че някой ще ги остави просто ето така да си харчат парите, които те са откраднали в буквален смисъл на думата, това няма да се случи. Втория вариант е, разбира се, те по някакъв начин все пак да се опитат да договорят своето оцеляване, свързано с оцеляването на територията, на която пребивават Сиреч, територията, на която пребиваваме ние с вас, но те са лишени от перспективно мислене. Това са хора, които мислят най-много с два хода назад. Day to day, както се казва на английски, никаква перспектива за 5-10, да не говоря въобще за стратегическо мислене. И третия вариант е, част все пак от българската олигархическа клика, надявам се по-умната, да си дава сметка, че нейният собствен просперитет зависи от просперитета на държавата и на територията и на това население и да престане тази, бих казал, системен геноцид на територията и на населението и да се тръгне към някакво отлепене, така да се каже, в някаква друга посока. Това са само теоретични варианти. Дали се случват обикновено на живота, казва, че става нещо четвърто. Вероятно микс от тия три и плюс още нещо. И от тук как могат да се случат нещата? Според мен ще се случат последния начин. Това не е въпрос на воля и на желание на номенклатурната клика, а е въпрос на изчерпване на обективните възможности. Ако нещо беше важно в 2013 година, то е, че всъщност лъснаха два процеса и те се събраха в една точка. Първото е пълното изчерпване на политическия модел на прехода, който не е нито политически, нито демократичен, нито представителен. По определение. Това е повече от ясно. И непрекъснатото възпроизводство на електорални и политически зайци от цилиндъра вече не може да, така да се каже, да обслужва всекидневната манипулация. И втория, много по-важен, е, че лъснаха, така да се каже, реквизитите, структурите на България като страна от третия свят, с всички произтичащи от това специфика на нейната уродлива социална еклектика. Следователно, оттам вече системата няма ресурс да възпроизвежда дори този уродлив модел, който ви описах до този момент. Тя ще погребе и нас, и тях. Едните по-рано, другите по-късно, но със сигурност. Следователно, от тук нататък са възможни, трябва да дойде криза, и то жестока криза. Някои хора си мислят, че видиш ли, ние още не сме, че сме преживели. Не. Голямата криза за България и българите те първо предстои. Да, аз слушам много внимателно, защото вие по един перфектен начин обуславяте това, което обосновавате, това, което се случва и се е случвало до тук, точно в духа на темата ни. Каква е мислихме, каква стана тя. Но аз се хващам тук за края на вашата така изказана теза. Да, наближава края на този модел. Вече говоря като икономист и го разглеждам икономически. Да. Защото той просто се изчерпва. А защо се изчерпва? Разрешете ми аз да дам едно определение, така да го нарича. Изчерпва се точно там, се хващам, където казахте липсата на средната брънка. Средната брънка, това са малкия и средния бизнес. Всички отзад напред, като започнем от сега, от това правителство, предишното, всеки се опитваше да унищожи точно тази средна класа. Каквото и да значи това средна класа. Средна класа, ето сега, не отивам толкова назад. Сега към днешния ден. Днешния ден това нещо го унищожава лавка. Така. Десетки хиляди хора остават без работа. Защото тяхните малки, на всичкото отгоре, го залагат в закон власт имащите. Значи, да,
5-10 човека монополизират. Това какво означава? Това означава, че ние нямаме пазарна условия за пазарна икономика. Ще се обоснова защо. Защото най-важният критерий за пазарна икономика това е конкуренция. Реална конкуренция в живота. Икономическия. Ние тези 25 години, това е фактора, който отсъства. Значи, отивам сега към 90-та. Имаме назначаване на едни бизнесмени, които не са се доказали, не са излезнали отдолу, да са прибори с конкуренцията, да се покаже, че той е по-умен, по-хитър, по-пресметлив, както искате да го нарече. Успял. Той не е успял, той е назначен. Така. Назначен като номенклатура. Само че в така наречената партокрация. Какво значи партокрация? Съчетаване на партия с... Ако позволите, замисъла на прехода в началото на 90-те години, което се свърза не случайно с името на Луканов и до някъде на Огнян Дойнов, преди това, правяха се сметки, както в България, така и в бившия Съветски съюз, да се премине към това, което се нарича държавно-монополистически капитализъм. Какво се изразяваше това? Всъщност да бъдат създадени няколко големи мастодонта икономически от порядъка на, да речем, на японските дзайбацу или да речем южнокорейските чеболи, така наречени, вертикално интегрирани големи холдинги, в които да се структурират в сърцевинни, така да се каже, икономически отрасли, където всъщност да се осъществи така смяната на икономическия модел. Това беше замисъл Луканов. И в България това предтече за това нещо беше Мултигруп. Това обаче трябваше да се осъществи успоредно с един друг процес. От една страна концентрация на икономическия ресурс в няколко, така да се каже, субекта, които естествено по определение изключват всяка конкуренция, за което вие говорите. И второ, недопускането на каквато да е било дори плаха икономическа алтернатива. Това се осъществи по последния начин. Тоест, недопускането на алтернативни икономически центрове на сила и оттам на власт в някакъв момент. Средната класа, за което вие казахте, унищожаването на средната класа в България в зародиш не е икономически процес. Това е политически процес. Точно така. Защото с икономически резултати. Защото икономически свободният човек е по-трудно манипулируем с всички постичащи от това последици. За целта там се използваха богат набор от, така да се каже, от средства. Първото, това бяха групировките. Очевидно създадени по централизиран път с силите на полицията и на тайните служби и разбира се на спортните групировки, които бяха на къс повод към съответните централи. Целта беше да не се допусне акумулация на каквото да било ресурс и на каквото да било друго алтернативно икономическо поведение. Това беше съчетано с няколко дирижирани изкуствени дефицити. Спомните си зимата на 90-та, 91-та, 92 година. Тоест, обирането на стоковите запаси и тяхното концентриране в точно определени места и хора. Третото бяха няколкото последователни инфлационни вълни, съчетани българите много вече забравиха на второто десетилетие от прехода, че всъщност огромна част от техните пари бяха иззети под формата на обезценка на техните пари. Прочутите лоши кредити, банките и така нататък, да не се връщам назад. Следователно, беше иззета изначално икономическите предпоставки и институционалните предпоставки да имате средната класа, за която вие говорите. Затова аз ви описах този пирамидален модел, който се случи. Това обаче, което не се случи, е, че българския пази Божи капитализъм не тръгна и по пътя на държавно-монополистическия. Защото тук се намеси един втори фактор. От една страна, примитивната жадност и алчност на нашата номенклатура и второ, което не знаеше да чака, за да получи, да снесе икономическата кокошка златните яйца, тя искаше парите тук, сега и веднага. И второто, което е, че все пак не да забравя, че България беше сателитна страна. Тя от един сателит на Съветския съюз стана сателит на западния свят. Като тя на западния свят в момента е 5-та или 6-та периферия. Няма геополитическа поръчка тук да се развива висока индустрия, високи технологии, висока култура, високо образование. Следователно, алчността на българската номенклатура, съчетана с нейния абсолютно никакъв геополитически хоризонт, се съчета с външната геополитическа поръчка тук да се осъществи тактиката на изгорената земя. Резултатите са тези, които виждаме на терена в момента. Така че случая със средната класа не е случайен. Той е закономерен, т.е. липсата на такава. Но той е икономически резултат. Абсолютно. Правилно казахте с политическа И от тук третия много важен фактор, който много често се пропуска. Влизането на България в Европейския съюз. Влизането на България в Европейския съюз стабилизира този икономически модел и социален, в който ние пребиваваме политически в момента.
Средно Европейския съюз дава тук харчи някъде между 6 до 7 милиарда евро. Най-много. В предишния програмен период, като гледам, малко повече ще бъде за този. За период или за? Програмен период. Те са за по няколко години. Това са джобни пари. Вие като икономист много добре знаете. Но също така брюкселските бюрократи много добре знаят, че тези пари, 99% от тях се крадат от върхушката на терена. От 5 човека. Да, на върхушката на терена. Това е всъщност данъка, който Европейския съюз плаща, или по-скоро джобните пари, които Европейския съюз плаща, за да може тази върхушка да осигурява интегритета и тишината и спокойствието на територията. Джобни пари за контрола на нашата ситуация. От друга страна Европейския съюз получава всичко, което е поискал. Тоест, нашите мозъци, нашите деца, нашите все по-скъдни ресурси и липса на каквато да била икономика на терена. Това обаче е една късогледна политика дори за европейските бюрократи, поради простата причина, че след 20 години опразването на територията ще създаде изключително тежки геополитически проблеми за тях самите. Но като гледам нивото на европейските политици в момента, това са и ги сравнявам с тези от началото на 90-те години. Митеран, Кол, Маргарет Тачър, тези в момента са абсолютни интелектуални джуджета. Значи аз казах, че действително тази монополизация, която се започва с това нещо, което през 90-та година беше назначаване на определени хора при определени условия за капиталисти и даде резултатът, който е и днес. Тая червена мъгла продължава. Значи тя се сменя цвета, като димките на ултрасите, синьо, червено, зелено, но то носи един и същи. И затова дадах примера за днеска. Да, това нещо, което могат да го видят нашите зрители в тяхния град. Значи, независимо от каква доминантата на Общинския съвет, той лавка минава като през всички. Така е. И се разчистват тези предишните будки и се слагат. Това е какво е? Не е ли монополизация? Значи, къде отива този? Той даже е дребничък. Аз не бих го нарекал дребен бизнес. Но той издържа едно цяло семейство. Ти това семейство го обричаш. Господин Ганчев, тези хора не разсъждават в категориите, които разсъждавате вие или аз, или предполагам голяма част от зрителите. Вие разсъждавате ако щете, дори в морално-етични категории. Тези хора гледат на нас най-добрия случай с загрижен поглед на животновъд. Даже и това не правят. Животновъда все пак се грижи за стадото, което коли и дои. Тези хора не мислят за това, защото колкото повече се намалява тази среден слой на пирамидата, който аз ви очертах, това означава, че се намалява и това, което се нарича платежоспособно търсене. Когато вие сте докарали едни хора до екзистенция на своето съществуване. Така че дори да осъществите икономически монопол, да речем в областта на търговията на дребно, в един момент се окажете, че всъщност вие нищо не печелите от това, поради просто причина, че някой да купува, защото няма пари. Няма покупателна способност. Така е. Тъй като за индикация за това, че ние сме вече страна от третия свят е това, че всъщност основната част от инвестициите в България, колкото и да е странно, патричните потоци в България се осъществяват от три неща. От трансфери на българските имигранти в чужбина, но това ще бъде до време, докато умрат техните родители, който май е най-сериозният икономически трансфер, доколкото знам. Втория са, разбира се, парите по различните европейски програми, които естествено се крадат от богоизбраната върхушка. И третия източник на пари, това са организираната престъпност, наркотрафик, контрабанда. Това е по-скоро за латиноамериканска или някоя северноафриканска държава, структура. Без нефта, за съжаление. Ние нямаме и това дори. Това показва, че в един момент това означава, че голяма част от българската олигархическа върхушка дори не разчита за генериране на ресурс вътре в територията, чрез някакви квази-икономически пазарни механизми. Те не разчитат на това. Така че, когато ви кажа, че те режат клона, на който седат, те не мислят в категории за повече от 3, 4, 5 години напред. Добре, господин Христов, ние очертахме картината. Мисля, че на зрителите им стана ясно точно за какво става дума, въпреки че те го виждат. Да. Въпросът е да видят, че и на нас не е ясно. И на нас не е ясно. Ще задам следващия въпрос. От сега на къде? Как да излеземе от този батак, до който докара този четвърт век синьо, червена, зелена мъгла и така, щото да оцелееме като народ? Да, значи първо трябва да се разбере, че проблема, пред който сме изправени, катастрофата по-скоро, пред който ние сме изправени, тя далеч надхвърля каквито да било политически разцветки.
Това не е политическа катастрофа. Това е екзистенциална катастрофа за оцеляването още на един народ, на едно население, на една нация, на една страна. Следователно, характера на проблема трябва да реши и характера на решението на проблема. А той се изразява в това, че докато българите продължават да бъдат настървявани и вкарвани в различни видове оперети и в игри, които не са техните игри, включително с следващите, последващите избори и така нататък, те трябва да разберат, че това не е техния живот, това не е тяхната игра, това не е техния залог. От тук нататък и второто, което е много важно, да се разбере, че спасението на страната и на обществото изиска форс-мажорни мерки. Веднага, тук и сега. Спасението на давещите си е дело на самите давещи си. И да не разчитат на каквито е да било други сили, други възможности и на добра воля на когото да било. На самите себе си и само на себе си. Първото стъпка към спасението е да осъзнаят проблема. Това, което аз много се опасявам и си позволя да го кажа на 2-3 места, е, че нашите хора пребивават в едно наркотично, такова тъпо безразличие, тласкани към смъртта, към ръба на пропаста. Те трябва да се събудят и да разберат, че просто така повече не може. Ако не го разберат или смятат, че се спасят поединично, това е абсолютно грешна позиция. Трябва просто да го имат предвид. Да погледнат истината в очите без никаква окраса. Това е първото правило за реално спасение. Да разберете какъв е проблема. Аз се боя, че все още не разбират какъв е проблема. Все още си мисля, че проблемът е персонален. Вижте, сега да речем господстващия, ще използвам, извинявайте за академичния израз, дискурс. С какво ни занимават в момента? Дали да има мажоритарен вод, дали да има задължителен вод. Извинявайте, господин Ганчев. При положение, че изборната технология е само средство за постигане на цели, за вас има ли голямо значение дали ще умрете по мажоритарна, по пропорционална или по смесена система? Изходът е летален и в трите случаи, дали? Абсолютно вярно, да. Това е. Да, значи вие правилно казахте, че първо трябва да осъзнаеме проблема. Едва ли този проблем можем да го осъзнаеме, като се наблюдават тези процеси по нашите медии, които течат и виждате, става все по-голям буламач. Аз, така да се каже, като автор и водещ на това предаване съм задължен да го гледам, но ако имах избор, не бих направил този точно избор да гледам сутрешните блокове, където се въртат общо взето едни и същи лица, манипулират по един и същи начин, дезинформират по един и същи начин, ако щете. И както казваше Тошко Колев, мъгла и след мъглата отново пак мъгла. Да. Нали? Да. Това общо взето, това пречи да се осъзнае проблема. Защото вие правилно казвате, дали по мажоритарен или пропорционален начин. Да, обаче изкарват на какво? На избори без избор. Точно така. Какво е значението дали е мажоритарно или какво си, при положение, че е избор на избори без избор. Сега ние ще се опитаме на тези избори да дадеме алтернатива, избор с Народния блок. За това ще говорим в други предавания. Но не мисля, че нещата могат да продължат така. И тук аз съм поправил някои наши гости, които казват след 10, след 20 години нямаме ги тези години. Нямаме ги тези години, защото, както казахте, хората няма да ги има. Няма да го има този народ. И затова искам да ви благодаря и в заключение да кажа 3 неща. Заедно да постигнем единството на българския народ, защото само заедно можем да се пребориме с тази мъгла. Възмездието на политиците за заграбеното от държавата и да ги накажеме за тяхния опит за унищожаване на народа. Промяната на неработещата политическа система трябва да я извършиме с граждански борд. България на регионите, т.е. народа да определя съдбините си. Затова, за да излезем от пропастта дълбока, подкрепете на народа Бока.